ze studio DJ Gepi Me. Wteśka kategoria. Vem ligar pra cima desse palco, não,
Thank you.
И Любиляна Бога специално са най-прекрасните дъщерички. Да се ще ни срами. Хайде, момчета, продължаваме сега на заповед. От малкия сет иска една девятка, момчета. Хайде, нещо, девятка. Браво, Латвия! Сиерка, мироми, кредо ме живете, рекети. Ай, сиерка, мироми, кредо ме живете, ано рекети. Камере чобани, английски пауди, жената взима ги, стопинки връщави. И глобела, парича деса, твоя мила, забарела китриона, и место помираш ти, чонара. Деки сяса, и глобела, парича деса, твоя мила, забарела китриона, и место помираш ти, чонара. Thank you.
Андрейчо, сега съм се види, брат, разетия Пловдив. Искам, брат, малко за любиляра. Айде, продължаваме специално с Абате Ангел. За любиляра специално. Айде, бате. Шишо Кичинки специално. Леска, брат ми. Айде, шампиони. Yeah.
Момчета, значи поздрави много специално от Дисевигата за всички гости, за своите сестрички, за най-вече пралески, това съм стовесо, всичко си имам, господи, фа, айде! Peso.
Живота на любиляра, поздравява любиляра, като казва да е жив и здрав. Много успехи в живота, Бог да го благослови. Хайде момчета, ще направим 50 години на пиве. Сол. Let's get caught up in the shit.
бяхте мила. Поздрави специално за най-готина любила, за всички гости. Назваме да сте живи, здрави, добре сте дошли. Една хубава песничка, малко по-модерна, момчета. Ове всичко ми е първо амор, кучка построи за това милиона. Сърдия пушма, солина отбора, приятели се те долек с чити от свобод. Ове всичко ми е първо амор, и кучка построи за това милиона. Сърдия пушма, солина отбора, I'm
dali? Thank you.
viața.
И така Илия подарява на лобиляра 250 лева. Живи и здрав! Една снимка може ли, брат? Една снимка може. Не имам проблем. 800. На 11 сме там, Милянкио, да знаете. Живи и здрави, Божата воля, там ще се видим. 10 точки от бат Илия за бат Еставчо. Имаш ли желание? Имаш ли желание? Пожелание. Кой ключе? Твоя ключе. Добре? Да. Добре. Ключейка на Еставчо Ангел. Продължаваме, момчета. Едно молба от оркестър Славе и молба от Иван и неговата съпруга. Канени, не канени, ако обичате, заповядайте, ядерите има до сутринта 6.10. Заповядайте да прекараме това празненство много яко, много щастливо. И така продължаваме с полегнала Гергана. Цялата гора е, теше, цялата гора е, теше, всички отцаре вераше.
știi că izbele, izbele, bătăiele, de bine să-ți da mai от малото семейство и 100 лева от таткото и майката. А, Бенди! Ти какъв на Санкерис? Кай е шут, майка? Янков! Янков! Чакай малко, Янков! Немам проблеми, добре. Момчета, дайте ми фа. Ру-чка-чка! Ра-чка-чка! Чу-чу-чу!
Vrati. Pozdravi za Janko majstora, za Magoniti, za najdobrite na majstorite, da jemat bez stavila. Надежда подарява 50 лева. Също така
Продължаваме зарубането. 100 лева. От баджанака манго. От баджанака манго 100 лева. Само по-зарубно. Хайде, момчета. Халачо! Лачо манго! Хайде, момчета, софианско. Ми бемо, момчета. Ми бемо. Продължаваме с здравещите. От Боян. От Боян и Ели подаряват 100 лева да са живи и здрави. Да, така, продължаваме сега с следващите здравещи. Айде, баджанака, нали? Англичани на колцето. За Англия много специално, за Баундите, за Лондон. И така, сега баджанака подарява 100 лева. 200 лева, да е жив и здрав любиляра. Каперавило пропести. Айде, ти чека на Ангел Малаков, само че тук е Славче Ангелов. Thank you.
И така, Бажанака продължава до тука 200. Пиши на Дани. 200 от Дани от сина. Славчо! Папа! Специално за Дани искам едно гръцко. Айде специално за Дани гръцко. Гръцко! Той е в Лондон. Гръцка песен. Песен на Рико Чечко. Гръцки кечек или песен? Задани за Лондон. И аз съм специално задани, който се намира в Лондон. Задани приятелите. Сега от големия син от Ники, англичанина, още 200 лева от Ники. За големия син, диамантен хорон Ангел Малаков. Общо 600 лева семейството. Общо 600 лева семейството. Той играе на около, кой беше в читалището. Понеже той беше танцор. На моите две малки дъщери, които са много... За Ники, англичанина. Реми, лембам боя. Яшко, кое ко искиш, кошар? Дай да го правиш. Гръбечиска нещо. Самолета! Дай малко да пробваме. Да. Аз знам какво да кажа. Да. Ти позри. И така, приятели, продължаваме с поздравите. Даряването! На моя... Голям приятел Христо, фарлето. Неговия зет, дъщеря му и жена му ми дават много специално. Айде самолет! Подарява 100 лева на юбиляра, да се здрави, да се живи до оркестъра 10 български точки. 20 точки! Републикански! И от Томилишко 50 лева за... Юбиляра и неговото семейство да са живи и здрави и от моята сестричка още 10 точки.
какво да продължаваме самолет? Кой дойде, чеки? Е, той три неща. Айде, хай, давате. Само че кратко. Băi, pe șopă, ne salem. Dar ne-am tământ de ceașă. Na, maico. Canta ceașă. E drăga? Сега. Поздрави специално от Любиляра за Стоил, за Гошко. За личните приятели. Камазурна пожелание на Любиляра момчета. Продължаваме с даруващите. Добре. 150 лева. Ангел от Варвара, нашия брат. 10 точки за бате Славчо Ангелов. Това са хората на Ватеславчо. Какво желаете?
Ето още 10 точки за Батеславчо. За семейството. За семейство Слави. И за големия брат за Степчо. И за големия брат за Степчо, да е жив и здрав. И най-вече за семейство и винови, да са живи и здрави, е фамилияки. И за майката Вили, да е живи и здрава и тя. Айде за тях едно изпълнение от оркестъра на момчета, после продължаваме малко песнички. Айде, бъде Славчо. От село Меленково. Чучека, Лондон. Продължаваме сега малко песнички, колеги. Поздрави за всички. От село Меленково. Онай баро. За боса много специално. Сто. Двеста. Триста. Янко боса.
За Янко Воса много специално. Ке чека Лондон. Ке чека Лондон, бате. Подарява 300 лева. Който се намира в момента Лондон. Който се намира в момента Лондон. Да е жив и здрав. Янко. Ке чека Лондон за Янко. Ти чека Кабазур на бате Славчо.
Бачов със свой фамилиаса. Бачке, бук, давай! Айде, шофьори! И така, продължаваме здравуващите. 150 лева. Боже! От Гринго и Вела, 150 лева. Песен Кючек. И също така поздрави от Славчо Ангелов за Бате Гринго. Живи, здрави всички приятели. За всички англичани пожелание на Бате Гринго един готин здрав Кючек, Бате Славчо. Айде, шампиони! Каже отведнъж и готово. 200 лева. 200 лева. И 10 лева за музиката. За музиката, за водата. Давай. За водата, за музиката, да. Точно така. Ами как и нас сме ги мадър. За двамата, брат. Поделка на поздрави. Фамилия си ми е. Славчо, я тук, Славчо. Добре. Айде, момчета! Специално за Васко! И Сулейман! Айде, кой не знае, кой не чува за двамата братя! Кой не знае, кой не чува за двамата братя! We'll be right back.
Бега попит само за Васко, за неговата сметка, нали? За сметката на Васко, нам не продължава и нам лате за вчера! Васко! Сега продължаваме с следващите рулещи с Бате Васко. И така, Бате Васко дарява 500 лева. Васко, къде беше? Бате Васко от Пазарджик. Шампион! За пачката, много специално. Абе, човече! За шампиона. Шампионска лига. Тежка категория. Не гледаш, не гледам. Само хохай наред. Айде другите! Айде сега минаваме другите! Ай, ай, поручка първа, бе. Добре, бакер само Соман. По-бавно кечеко, с по-бавничко. По-бавно кече. Айде керла, ке кандра. Айде шукано! Thank you.
И така, сега бате Ибриам и негото семейство минаха 200 лева да јават. Бате Ибриам. Зорната. Бате Ангели, која е тоналност? Ти си бомба. Thank you.
Amaričanski Miteski. И така, сега продължаваме със следващите дарувачи. От Темелко. 100 евро. От Темелко и Вела 100 евро. Как чекаш? Ей, там. Талава, талава. Талава, мело. Айде, бате. Айде, Андрей. Окей, Арио Сакски. На Любка и дони 70 лева. Любка, сестрата 50, дони 70. Живи и здрави! И така! Музикално желание Андароги Мофа. Хайде! Oh,
И сега, има ли още даруващи? И така, брата Данчо и неговата фамилия поздравяват Любиляра, неговото семейство, всички гости да са живи и здрави. За най-готиния за Данчо, много специално от самолета. За французина специално. И така той дарява. Първо за музиката 20 евро, 800, бате Данчо. Музикално желание. Айде, фамилияки, специално. Айде, момчета, мощна фамилия. Саша Жокера. Ала. И още 50 евро. И сега продължаваме. Продължаваме с бате Славчо. До тук 100 евро и продължаваме, нали? Айде, бари кано. И за свадба специално. За свадба на бате Данчо. Ozdrav specijalno, ozdrav specijalno, od Bate Danče, od Zasvata, Vasko i Jasenka, za svatko je specijalno, da se živi i zdravi.
150 евро. Колко става? 150. 150 евро. От брата, от Данчо. Айде, момчета, от Андрей Русев. Още 50 евро, 200 евро от Бате Данчо и неговата фамилия. Живи, здрави и да са. И така продължаваме. Следващите за добър. Една снимка, фамилията на Бате Данчо. Следващите даруващи. Да, Найла! 100 лева. Братовчеда от село. Още 100 години. От Виноградец. Братчеда, 100 лева. Нещо за душата. Гили? Чек. Брат ми, имаме 20 евро за оркестъра, финансова подкрепа за банковата сметка. Искам, брат, много здрав кючек. Айде, всяка майка шампион не ражда. Даруващи, бата Сене, живи, знам да си. И така продължаваме сега с следващите даруващи. Добър ден. Чакам баджанака пеш. Да се знае. Ама имаш даруващи тук. Имаш даруващи. Да. Ей, камерата, виж как я даваш. С гръб. Ще ти даде и тя с гръб.
Ванчо, германеца Ванчо. Ванчо, германец и неговата съпруга даряват 200 лева. От тях толкова, от Бог повече. От Иванчо музикално желание. Не искаш жив и здрав да си. И така, продължаваме тогава с следващите даруващи момчета. Айде, къде са следващите даруващи? Децата порастаха! Песента искам. А че ме дай си като сам така, като на Джоли и Симон Пасхова. Деман Дева с Стипе. Добре, Деман Дева с Стипе. Усещам те, приятелю, знам, че сме до 10 часа, няма време, ако може даже да минат по двама. И зетовете не са минали по близката рода. Надежда Столева. Нема да съобщава. Добре. Некои си казват парите, някои не казват. Яшко, баджанак иска най-яки ключи. Митко Шизаро. За Надежда и Пешо. Един ключик. Айде, Андрей. Айде, Мофно. Карамфила даряват. Море! И след това Митко да се приготви. Да дойде тук при нас. А, значи минава бате Румен и кака карамфила. И след това дещерята на бате Румен ще мине. Карамфила 100 лева. Всичко си имам, Господи. Най-любимата
любимата песен, момчета. Диман, диман, димна, за сите. Диман, яна, димна, мечаве. Мари диава, лики ти кера. Вена, улики яна, кери. Чакаме, а има още. А сега Вая. Вая минава. Германия дава 50 евро. Германците дават 50 евро. Бате Славчо. Нели 100 лева. Кандрал. Айде, ако вича любиляр да дойде, защото дойде полиция. По двама, по трима, после ако стане време ще играем. Те пиши на само. Георги, Георги Янков, 200 лева. Живи, здрави. Следващия. Един кючер. Кабазурна, добре. Сестрата на любимяра, Яша!
Айде следващите. Айде, малко да, по-кратко. Няма да имам време, после ще станат проблеми. Заповядай да си жив и здрав, още дълги от племенничката. Години да празнуваш. От племенничката Запринка дарява 200 лева. Живи и здрави да са. Мама, вълка на кетлес. Добре. Айде, брат, дай един кючек. Айде, кючека Лондон, давай. И така продължаваме с следващите даруващи. Асен от Белово, племеника на Любиляра, 200 лева. Екстра 20 евро музикаке, мощна фамилия, момчета. Ла. Славчо, лично и категорично, бате Славчо. Айде, вълшебната зорна. Thank you.
Айде! И така. 200 лева. Митко от Миленково, 200 лева и продължава, нали? От мене. Добре. Какво може да правим най-добре? Какво искаш това? Добре, момчета, дайте мила. Бори Аргюн Шоя, бори Аргюн. Ахан бори, бори Гажа. Мукел Пидане, Пидая, Петрале, Сарине. Бори Аргюн Шоя. Bravo, Pugli Marquestara! Триста лева подарява Митко! Оле се сто място, фамилия са! И специално за Звъничево! 14 зони! Шаката 50 евро! И 80 Васко! 80 лева Васко! Я повича Васко да дойде при мен, свата! Матей! Алло! Васко сватал от Звъничево да дойде при мене. Кашкея! А, Кашкея! Рая! Живи, здрави! Трена... 13... 14 или 15 специално за шаката и моя сват. Ай! Още дарува, ще има ли? А чакам, моето семейство да мина. Минава Дейса Бигата. Сега тя ще дари любиляра своя съпруг. Айде, майко. Какво ще ми дари? Пари ли ще? Какво ли ще дари? Какво ли е? Що ли е? Ама, манов пари. Искаме храна, бе! Ало, редо!
Ало, Редосме, Ромякоро. Добре, момчета, па. Едно златно ланче от 17 грама и 24 карата с пожелание да е жив и здрав, здраве, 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 па другото си го вземе от Лидела. Със здраве да си го носи Любиляра. Айке! Сега голямо. Сега минава. Голямата дъщеря минава. И сега голямата дъщеря. Ето, након. Айде, айде ми чай, айде ти бомбо. Айде голямата дъщеря, да видим тя какво ще подари баща си. Една златна гримна. От 10 грама специално педадески Иванески да си я носи със здраве. Бог да ги благослови всички. Цело не фамилия. 50 години от две момчета сол. 50 години от две. Tu
се вла. Леске кажа бужерба, пасире не се вла. Леске кажа бужерба. И добре ту си я подумо, соме као вау бубико. И добре ту си я подумо, соме као вау бубико. Специално от малкия Зет, за неговата съпруга, за Балдъзата, за Баджанака, за Любиляра, за Дуйсабиката, поздрави за Лондон. Сватовете, къде се намират в Лондон, поздравяват сватовете, къде са в България. Сега минаваш ти, брат ми. Овсъсто. Сега малката дъщеря минава. Борислава, от Борислава и Веско, а Беко, Беко и Борислава подаряват на Любиляра един златен пръстен от 6 грама, да си го носи със здраве, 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 много здраве, много. И ако обичат всички гости да се седнат по местата, защото ще минат пастите. Айде, брат ми, бате Славче, от Двойна зорна за Скотаре. We'll be right back.
Васил и Асенка од село Злакучане. Подарувам 250 евро. €250 od Vasilija Senka od Zlakučane. Сестра Стоянка от Злобичане ударява 100 евро. Браво! Сенда от Злобичане 50 евро. Ани и Боян подаряват 70 евро. И така поздрави от Любиляра за неговата любима бригада за Франция. Кечека Лозарския кечек. И за Заприн специално. От Ивайлово. И аз идвам, нема само Славчо. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Бахтало рождене, бахтало рождене, бахтало рождене. Happy birthday, happy birthday.